Сега има една хипотеза, че нали, царската библиотека на Симеон е попаднала в Русия като трофей от времето на Светослав. Другата версия е, че е била трофей на Йоан Цимиски, нали? Да. И предадена на принцеса Ана като зестра. Сега на мен лично тези хипотези не ми изглеждат достатъчно убедителни, защото те се опитват да обяснят огромния поток старобългарска книга. Ние това някак си пропуснахме да го кажем, но той наистина е много голям. С едно случайно събитие в историята. И за мен... Нахлуването имате предвид на Светослав българските земи. Да, и Цимиски. За мен основното събитие, което играе роля в потока старобългарска книга е покръстването на Киевска Русия. Независимо как е станало, защото ние вероятно няма да научим по какъв начин точно това е станало, но по един или друг начин старобългарската книга тръгва веднага след покръстването. Благодаря ви. Сега тук ще помоля, който има желание да зададе въпрос. Заповядайте, моля да, който го иска. А, там ли сте? Да. Вземете, виждам ви. Кой ще вземе микрофона? Да, моля, представете се и говорете малко по-близо до микрофона, за да се е ясно, че виждате. Теодор Давидов, се казвам аз. Вие споменахте за понятието старославянски. Исках да попитам за това понятие и за църковния славянски. Mm-hmm. Какво мислите и според вас откъде произлиза? Църковно-славянският, да. Кой ще го справя? Аз да кажа. Значи, в лингвистичната наука има много спорове относно това как трябва да се нарича първият писмен език на славяните. И значи, в нашата наука си е прият термина старобългарски език. Той спорадично се среща и в чуждата литература, но общо взето чуждата научна литература, чуждите автори предпочитат термина старославянски. И църковнославянския език вече това е една по-късна русифицирана версия на старобългарски език. Това, което... Като фонетична редакция. Именно като фонетичен вариант, това, което се използва в нашата църква в рамките на песнопенията предимно, защото... На цялото богослужение. Да, цялото богослужение. Проповедите са... Но в Русия проповедите, евангелските текстове се читат на църковнославянски, поне все още. Да, евангелските текстове. Имаше спорове даже през 90-те години, дали не трябва вече да минат на руски език. Но мога опит да ви кажа, че в Руската църква в София в проповедите, поне духовниците, които аз съм слушал, проповядат на съвременен, на новоруски. А тук мога да добавя малко за старобългарски, старославянски, без да влизаме в този спор. Проблемът е там, че старобългарски, когато възниква българския книжовен език, той е славянски. Обаче има в това време живеят едни други хора в държавата, които се казват българи, които говорят на друг език. Оттам идва проблема. И в най-ранните паметници, ако виждате, там пише само за славяни. Не, после вече малко, минават 2-3 поколения, почва да пишат за българи, които са славяни вече. Нали? Да. Оттам идва тая цялата работа. Не само това, защото термина старославянски е по-широк. Той размива, отнема ни правото на език и той дава възможност за претенции към преводната литература, за текстове, които са създадени в Велика Моравия, нали, това е отделна тема. Аз поне работя по този въпрос от години. И не е само това. Да. Точно така. Аз скоро си говорих с един известен сръбски езиковед, Томислав Йованович се казва, и той вика, виж, тук викате старобългарски на този език. И аз го питах, най-ранният сръбски паметник кой е? Мирославовото евангелие, което между другото е съмнително дали е сръбски точно. Да. Той кой век е? В 12 век. Ето за това, защото ние в 9 век вече пишем такива неща, а вие почвате от 12 век. Едно изречение, обещате, защото ще мина това. Кои западни и чужди страни използваха също старобългарски, макар и в ограничени случаи. Немската славистика, австрийската славистика, частично италианската и унгарската. Унгарски слависти, начало с Имре Тот, с Петър Кирай, те са горещи привърженици на нашата. Та това имам предвид. Още в Полша се използва трети термин. Старо-църковно-славянски. Сега към публиката знам, че може би има още въпроси. Ще ви помоля да изчакате, за да продължим ние нататък и ще ви дам възможност да ги зададете, когато
намеря така, че има удобно време. Две велики фигури, българи, или поне хора са сигурно свързани с Търново, и по този начин ясно, че са българи. Това са митрополит Киприан, останал в историята на църквата и като свети Киприан, разбира се, и Григорий Цамблак. И тяхното влияние в Русия, тяхното присъствие, което оказва огромно влияние върху развитието на руската духовност и на руската култура като цяло. Продължаваме. И пристигна Киприан от Киев в Москва в четвъртък, на шестата седмица след Пасха, което е самият празник Възнесение Христово в лето 1378. И започнаха да звънят всички камбани, и се събраха люде, и се стече много народ, и от всякъде дойдоха архимандрити, игумени, свещеници и ноци, и беше голямо звънение. И се вдигна целият град заедно с жените и децата, младенците и сокалчетата, да го посрещне далеч извън града. И сам великият княз го посрещна далеч извън града с децата си и с всички боляри с големи почести, с много любов, вяра и смирение. И се върнаха в града, влязоха в църквата и се прекръсти митрополит Киприан пред иконите и изпяха молебен и на духовна любов се насладиха и беше тържество в този ден за великия княз и митрополита. В лето 1416 Витовт, великият княз Литовски, събра православните епископи и им рече: «Ръкоположете ми за киевски митрополит българина Григорий Цамблак». Онези не искаха да сторят това, а той им рече: «Ако не ми ръкоположите митрополит в моята земя в Киев, то лошо ще умрете». Целият събор от епископи по принуда ръкоположи българина Григорий Цамблак за митрополит на Киев 15-я ден от месец ноември. В лето 1418 септември Григорий Цамблак, ръкоположен за митрополит в Киев от Витовт чрез избор, рече на великия княз: «Поради що ти, княже, следваш лядския закон, а не гръцкия?» Витовт му рече: «Ако искаш не само мен да видиш гръцкия закон, но и всите люде от моята земя литовска, отиди в Рим да спориш с папата и неговите мъдреци. И ако ги надспориш, ние всички ще приемем гръцкия закон и обичай. Ако обаче не ги надспориш, всите люде от моята земя, изповядващи гръцкия закон, ще ги обърна в своя немски закон». И го изпрати в Рим със своите панове при папата. В лето 1419, същата зима, умря Григорий Цамблак, митрополит киевски, родом българин, много книжен, изучил бе книжната мъдрост от детските си години и много писания, сътворени от него, остави. Свети Киприан, митрополит киевски, литовски, а сетне и московски. Започваме с него и аз ще отправя следния въпрос към професор Чешмеджиев този път. Ще започна с вас. За неговия происход в Търново и за това, защо в тропара, каноничният тропар на Православната църква за Свети Киприан се казва, че идва от земите сръбски. Ами има такова нещо, да, в тропара така се казва, има и на други места, в някои летописи също пише, че е сърбин, защото в Русия, когато е възникнало това произведение, не са различавали. А пък може би имало малко повече сърби от българи, сигурно, по това време. Не са различавали отделните държави на Балканския полуостров, затова така са го нарекли. Иначе Григорий Цамблак е категоричен. Той е бил брат на баща му. Така че няма никакво съмнение, че е българин, макар че в науката се среща. Сега простете, но нали знаете, че естествено дори в най-популярни източници може да се прочете дали този нашия общ отец не е Теодосий Търновски, примерно, или... Не, не, там е в прекалено минимален контекст, за да се мисли такова нещо, че или... Тоест, вие приемете, защото друг... ще да знам просто родствената връзка между двамата. Категорично, да, категорично. Също там, според мен има една много хубава книга българска. Те не са много на професор Невяна Дончева Панайотова. Тя мисля, че доста подробно там изяснява този въпрос. И след това има и други изследвания, такива, разбира се, на Гилян Прохоров, на някои други. Да. И мисля, че това аз лично съм категоричен. Сега, разбира се, хипотези колко пишете. Да. Професор Тамдрафилов, и за фамилията Цамблак, безспорно тя е екзотична.